Знаеш ли колко може да стигне една мълния? Не говорим за бурята над блока, а за най-дългата мълния в историята – цели 829 км. Толкова е дълга, че може да мине от София до Виена. И още малко. Случила се е в САЩ, прелетяла през цели 5 щата. И не, това не е сюжет на Марвел, а напълно реален природен рекорд, потвърден от Световната метеорологична организация. Природата явно е на режим суперсила и ни казва: виж ме, ако можеш, ама най-добре се скри. Така че, следващия път, като чуеш гръмотевица, не брой секундите, брой крачките до най-близката врата.